Ehi. Buonasera Lesnica. Buonasera. Ehi. Buonasera. Did you come here to sit on the table? Here is free. There is space to dance. Haide be. Bo praviš. Imam meni nužno prevod. Do you like metal? We don't play metal. We play rock and roll. Do you like rock and roll? So the free space to dance. Mario wants to say something. Здравейте! Искам още един път бурни аплодисменти за тези деца, които свириха преди нас. Уау, чао! Страхотно, страхотно изпълнение! Страхотно изпълнение! Искам също да поздравя фондацията Диабет без страх, които работят в региона и правят толкова много неща, свързани с болестта. Аз поне съм лично ангажиран, искам да ви кажа, че има страшно много нужда от такива хора, които да водят разяснителна дейност, да поясняват и да се грижат за хората. Аплодисменти за Диабет без страх!
One song from John Mayer, but exactly from Ray Charles. Всъщност песента се казва Нямам нужда от доктор. Аз вярвам, че музиката ни лекува по някакъв начин.
Следващата песен е италиански. Ело да боби. Jimi Hendrix song now. With this good sunset, let's say.
Next song is our song. I wrote about my story when I came here in Bulgaria. I didn't know anyone who play and anyone to play with play. So this is a friend I call guitar friend, like Vlado and Mario. Mario is bass guitar friend. From anywhere.
Ленадо. Айде, я се една песен. Окей, okay. Това е една от авторските ни песни, заедно с Гитър Френк, казва се Jump Into The Life. Baterista! Ivinio baterista, un applauso! Rock and roll? Ne. Cialca? Ne, rock and roll. Sia!
song for us. I hope you like the show. And this song I wrote about Bulgarian rakia. Because I didn't know what is this rakia. Everybody, try this rakia. What is this rakia? Try, try. You will live better. Okay, I try. Марчел, като всички чужденци, се впечатли от ракията и от шопската салата. Няма по-друго. Има и по-друго, но живее по-добре с ракията, определено. Passare la ballerina, beviamo qualcosa in compagnia.
спортсмен Владо Марио Иво. Грация! И начало Били Темпеста. Специални поздрави. И аплодисменти за него. И Inner Glow. Аплодисменти! Рок и Нешница в подкрепа на Диабет без страх. Представя на шестото си издание.